Сегодня, 14 февраля, в Болгарии проходит большой праздник, который называется Трифон Зарезан. Он посвящен обрезанию лозы виноградной. Сегодня день будний, поэтому народу немного. Но мы пришли вот на этот праздник, посмотрим, как его будут отмечать. Gospod javi se da blagosloven gradivo ime Gospodne. Bog i Gospod i sjevina, blagosloven ideš čije imето Господне. Ние грешните и смирените, осърно сега да се претечем към Богородица и да падне пред нея покаяние и от дълбочината на душата си да извикаме: Владичице, смили се над нас и ни помогни. Побързай, защото загиваме от множество грехове. Не връщай празни твоите раби, защото Тебе за едничка надежда имаме. Премъдрост, с благоволение да изслушаме Светото Евангелие. Мир на всички ви и на вашия дух. Ще се чете Свето Евангелие от евангелиста Йоанна. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Да внимаваме. В онова време възлезе Исус в Иерусалим, а в Иерусалим при общи порти се намира капалня, по-еврейски наричана Витезда, която има 5 притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съхнали, които чакаха да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време слизаше капалнята и раздвижваше водата. И който превлизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато болест и да бе налегнат. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! На Господа си помолим. Господи, помилуй. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, владико, при рабите, които стоят тук, те се молят, и изпрати Светия Твоя Дух да освети тази вода и дай чрез поръсването на тези узя премахване на страданията и утвърждение и очистване на всяка сквернота и прогонване дяволското коварство, защото е благословено и прославлено пречестното великолепно Твое име, на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги във веки веков. Амин. Мир на всички ви и на вашия дух, да преклоним главите си пред Господа. Тебе, Господи! Господи, Ти, който му си кръж в Йордан и досветиш тази вода, наклони ухото си, чуй и ни благослови. Всички, които стоим тук, те се молим, удостойничи с пречащаването с тая вода, да си изпълним с Твоето свещение и да бъде то за нас за здраве на душата и тялото ни. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, несопротивния даруяй и Твое сохраняй крестом Твоим жителство. На Господа си помолим. Господи, помилуй. Владико Господи Боже наш, ние принасяме пред Твоите очи големи светила, за да светят на земята и да се очудване на Тебе, едничкия Творец и Владика на тварите, а земята се украсил с зеленина, трева и различни семена, според рода им, като се е накичал цяла с цветя, благословил си я и си благоукрашение. Сами сега, Владико, погледни от светото си жилище върху този имот и го благослови, запази всяко дяволско злоухищрение от коварството на зли човеци, направи го да принася време плодове и го изпълни с Твоите благословения и изгони всеки звяр, гад, черви,
мухи, зараза, изгаряне и удалечи от него всяко вредноносен вятър, защото се освети и прослави Твоето пречисто и великочествено име на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги във веки веков. Амин. Благоденствено и мирно и житие, здраве во всем Богое поспешение. Подаш, Господи, се раби Твои празнико и сек празник ден и сохрани на много лета. Многая лета, многая лета, многая лета. За много години бъдете благословени и още веднъж чест празник на всички. Имайте мир в душите си. Амин. Амин. Аплодисменти, моля. По принцип царя на лозята трябва да бъде избран като най-добрия и доказан лозаро-винар в селото или в региона. Ние сме го избрали, защото се е доказал. Това е господина, който стои в нашата писана каручка. Сега ще му бъде поднесена една традиционна питка и той ще зарезе от трите лозички. За съжаление нямаше как да ви закараме цялата генетична банка, защото е 4 декара, но 3 лозички са достатъчни. Традицията повелява царя на лозята да зареже пръчки от 3 лози, с които да бъде сплетен венец. Този венец той ще носи и като най-добрия лозар в региона ще носи здраве и берекет на цялото село. Амин.
Бъдете благословени. На здраве на всички! На здраве! И сега той трябва да каже за всички. Той ще си го прочетем. Хайде да е берекет за цялото време, много вино, виното да прелива през праговите. Виното е любов, любовта е виното. Благодаря ви. А сега той ще бъде заключен с венеца. Благодаря ти, Кунчо. Това е наш колега от ботаническата градина, градинар, който с традиционна добруджанска носия. Така че постарахме се да ви представим, макар и кратко, за да не ви отекчим традицията. А сега ще продължим с още едно изпълнение на женска вокална група Чемерик. Да се лее от старата лоза, песен да се пее чак до сутринта. Вино да се лее от старата лоза, песен да се пее чак до сутринта. Нека чашите да вдигнем и на здраве да си кажем, руйно вино да се лее, топлина сърца да грее. Вино да се лее от старата лоза, песен да се пее чак до сутринта. Вино да се лее от старата лоза, песен да се пее чак до сутринта. Ой, винце, руйно винце, бяло, зряло, отлежало, нето си ми руйно винце, всичко живо е запяло. Вино да се лее от старата лоза, песен да се пее чак до сутринта. Вино да се лее от старата лоза, песен да се пее чак до сутринта. Хей винари, хей лозари, нека празника да славим, да сте живи, да сте здрави, неуморни ви стопани. Вино да се лее от старата лоза, песен да се пее чак до сутринта. Вино да се лее от старата лоза, песен да се пее чак до сутринта. Браво! Аплодисменти, моля. Местни деликатеси. Фирма Дестан се намира в село Искра, Силистринско, а фирма Крум Мушев отдалече, но все пак са тук, от село Вакарел, Софийско. Техните продукти са с изключително качество, така че искам да ви призова да минете през нашия шанс да ги дегустирате. Не на последно място, разбира се, нашия спонсор от винарна Белградец. Те са наши приятели.
Так, за здравие, за здравие. Опа. Благодаря. Аплодисменти, моля. Продължаваме с още една песен. Благодаря. Трябваше първо да